Здравейте, 31 май 2022 година се намираме в Брежани, под Горната махала. Тук наблизо е една голяма ливада, Ста Богородица, на която Павел Стоименов всяка година прави събор, за което поема ангажиментите. Това е Сапатово, горе е връх Пирин, а това е Козята стена пред самия връх Пирин и точно тя закрива самия връх Пирин, който е висок 2593 метра. Не знам дали от слънцето се вижда, защото ми свети в очите. Тук долу се вижда едно покривче на дядо Кольо Костурков, къщата, който е бил кмет преди 9 септември на Брежани. А горе виждаме плевнята или старата къща. На долния кат отглеждаха животните, а горе беше фуражът за зимата. Тя е стара горе-доле в първата половина на 20 век, на миналия век. От тук вече започва Кестеновата гора на Брежани. От другата страна е село Ракитна. Долу Кестеновата гора, а пред нас виждаме Равен. Това е почти равнинното място, много декари, които се напояваха от този водоем горе до плевнята, дето беше. Това е много огромно равно пространство, което беше винаги зелено с тютюнища, жито, домати. А тук в края беше лозата на дядо Кольо и когато е тръгвал за работа към селото, минавал покрай бъчвата, там беше лозенцето, после ние имахме там градина, минавал покрай лозенцето, пил една картунка винце и продължавал. Бъчвата е била ей така в самото лозе, накрая на Равен тук, дето слиза пътя към реката. И никой не е пипал с години бъчвата. Ако мине морен пътник, може да пие една картунка винце, остава картунката и си продължава. Никой не е правил разсип тогава. Хората са били много свестни. Чак далечината се вижда границата с Македония, но е много далечко. Там отдолу е са Крупник, Черниче и Симитли. Това е параклисът, Света Петка, който се вижда горе. И първите къщи на Горната махала. Пирин не може да го видиме, но пък затова виждаме Равен, да знаем Равен. И от Равен започва нататък Кестеновата гора към Ракитна. Това беше за днес от мен. Мога да ви пожелая приятен ден и щастливи следващи дни. Чао, чао! До нови срещи!